Олимпийският шампион от Олимпийските игри в Париж, Магомед Рамазанов, пристигна в Самоков. Той се срещна в града с ръководството на общината и с ученици от спортно училище Никола Велчев. Срещата с самоковските спортисти се състоя в залата по борба. Рамазанов се снима с всички деца и раздаде автографи. Олимпийски титли, много така емоции посрещаме в България. А съвсем отскоро се борите за нашата малка страна. Какво е чувството след като се върнахте тук? Всех приветствую. Добър ден на всички. Ощущения в аэропорту были... Чувството очень... на летището бяха... Сумасшедши, можно сказать. Много... много луди, така да кажем. Очень много людей встречали и... Много были... хора ни емоции. Много емоции имаше. Показали там, что эта медаль очень важна была. И тези емоции показаха, че този медал беше много важен. Да, и показала как, насколько важны Олимпийские игры для страны. И показаха колко са важни Олимпийските игри за държавата. Да, и уже как после приезда я понял, что это уже что-то слишком высокое, как такое, очень высокое. И след като пристигнах, чак тогава разбрах, че това, което е постигнато, е нещо много високо. Да. Какво предстои от тук нататък? Що следуй дальше? Следуй дальше, у меня была цель закончить спорт, ну, с профессиональной спортивной карьерой в 35 лет. Моята цел е да завърша кариерата си на 35 години. Да, и у меня получается ровно 4 года и еще один олимпийский цикл. И аз имам още 4 години, още един олимпийский цикл. Да, постараюсь еще выиграть мир, Европу. Ще се постарая да спечеля световното, европейското. Если получится несколько раз. Ако се получи няколко пъти. И попасть на олимпийские игры и там тоже выступить достойно и завершить карьеру. И пак да стигна до олимпийските игри и да... пак да се изиграя достойно и да си завърша кариерата. Как ви възприемат така обществеността, хората в България? Виждаме, че тук в Самоков всъщност също се срещнахте с ученици. А до други градове обикаляте ли? Везде одинаково, везде любят борьбу в Болгарии. Навсякъде в България обичат, да, борбата. Не важно, где в София, не важно здесь, да. Не важно Велико Търново. Няма там значение в кой град, в София, да. Велико Търново или тука. Страна борцовска и знаете как борьбу. Борческа държава е. Следи за борбой и поэтому... Гледат борбата, интересуваются от борбата. Меня так сильно не удивило, потому что я знал, что страна такая борцовская, и вот везде об этом услышали. Това много, нали, не ме е изненада, защото знаех, че държавата е борческа. Да, конечно, немного, немного все равно удивлен, что настолько много внимания. Но съм, нали, просто очудено толкова много внимание. Очаквам такова голямо внимание като цяло от всички. Да. От общината съобщиха, че по-рано днес кметът Ангел Джоргов е връчил на Рамазанов почетен плакет на община Самоков.